Ако искате да видите какъв е моят план да се нацепе за лятото, изгледайте това видео. Здравейте, YouTube, и добре дошли в новото видео. Датата е 2 март и от вчера започна моят период на сваляне. Преди да започна да говоря тук тези кадри, ще поставя кадрите от вчера, които започна, как започна самото сваляне, какви мерки се взех. А тук, в това видео, ще ви покажа своят план и как смятам да постигна това. Както сте видели от заглавието, сериите ще се наричат Изкован от желязо. И тук в този епизод искам да ви покажа своят план за действие. Като идеята ми с тези серии е да проследим вие и аз своя прогрес, какво правя, как ги коригирам и нагласям нещата през времето. Като още тук искам да спомена, че всичко това, което ви споделям, си е конкретно и само за мен. Но идеята е да видите как аз го правя и вие вече може да заимствате самата идея, самата корекция, кога я правя на зададеното нещо, да кажем, и да я приложите в вашата конкретна ситуация, а не да копирате макроси, тренировки и така нататък. Така, след като казахме това, да не се бавим, за да стане по-кратичко видеото, да започнем първо с тук периодът. Периодът на моят кът, на моят период на сваляне, мисля да бъде от 1-3, от 1 март до 1-5. Тоест март и април да започна 2 месеца сваляне до 1 май. След това тук може да видите, че смятам май месец да поддържам от 1 май до 1 юни. И после юни и юли отново да свалям до август. Като тук съм поставил една въпросителна, понеже, както може би знаете и съм споменал, че аз много обичам да имам план за каквото и да е, но знам, че това да имаме всичко да е много структурирано, си има и своите минуси. Плюсът е, че много добре подрежда нещата, но минусът е, че ако нещо се случи през този период от време, ние казваме, аз имам план и трябва да се придържам към него, което е супер, но в един момент може и да не е толкова добър вариант. Така че обичам да имаме и нещо гъвкаво. Затова тази поддържаща фаза, този diet break, така наречения, който ще направя, тук ще бъда супер стриктен първите 2 месеца, ще се опитам да сваля доста, като тук сега виждам, че съм забравил да попълня, но скоростта, с която искам да свалям през този период, първият месец, е процент от теглото ми на седмица. Така че в момента съм, всъщност, още не съм се изтеглил за днес за втори, но вчера на първи бях 86,2. Мисля, вие ще видите така иначе го заснех. Така че 860 грама, да кажем, на седмица, това са ми към близо 3 кг, да кажем, за месец. Тоест в този период от 86 кг, ако стана 84-83, ще е перфектно. Така, после в тази поддържаща, той поддържащ период, ще видим как са нещата, как изглеждам, доволен ли съм. Тук ще се върна калориите обратно към поддържащите, на които са, които трябва да са. И да, ще видим като запълним
гликогена в мускулите, как ще се чувствам. Но да, мисля, че ще продължа с още 2 месеца сваляне, въпреки всичко. Понеже искам наистина да се изчистя доста добре и да направя няколко фотосесии, може би. Така, втората точка е калории и макронутриенти. Както виждате, сега виждам, че съм забравил да го попълня по друг начин, сега ще го разкажа. Калориите ми и макронутриентите ще бъдат разделени на тренировъчен и почивен ден, като в тренировъчен ден ще бъда на този етап на 2784 калории, 180 протеин, 100 мазнини и 291 грама въглехидрат. В почивните дни ще бъда на 2000 калории, 180 протеин отново, 55 мазнини и 196 въглехидрат. Като отново сега тук ще има въпроси, но задължително ли е да бъда на тренировъчен и почивен ден и така нататък и така нататък. Не, не е задължително. Това ви го казвам като човек, който вече е правил 2 доста сериозни къта. Освен тях имам още доста други. Така че просто напоследък, последните ми кътове са били с тренировъчен и почивен ден. Виждам, че за мен това работи. В смисъл, подработи тук сега, много хора ще кажат какво ме интересува, какво работи за теб. Да, така е, но идеята е, че съм направил впечатление, че мога по-добре да се придържам към основите, към моя план. Така че това означава за мен работи, не ми е проблем да се придържам към това. Иначе мисля, че беше около 2500 калории средно на седмица ми се падат. Да. Така че това мисля да бъде плана за този етап. Ще пробвам така в един момент, ако ми стане трудно, ако съм доста гладен. Например, днес е почивен ден от тренировки. Ще бъда на 2000 калории, ще видя как е, като се и натрупа. Ако ми стане по-трудно, може просто да мина на еднакви калории. Нищо не е фиксирано. В смисъл всичко е гъвкаво. Просто имаме гъвкав план. Аз така обичам да го наричам. Трета точка, тренировки. 2 дни тренирам, 1 почивам. Това означава, като в една седмица мисля, че се събират около 4 тренировки, през по-голямата част 5. Идеята ми е да тренирам 5 дни в седмицата. Защо? Защото съм забелязал, особено сега и по време на калориен дефицит, че на 6 тренировки ми е малко по-трудно да се възстановявам. Може би просто се възползвам от 6-тият тренировачен ден, в който вкарвам още обем и тогава наистина ми става по-трудно да се възстановявам. Ако се разпределя обема по-равномерно през останалите дни, мога и да тренирам и 6 дни и може и да го направя в един момент, понеже обичам да тренирам, но на този етап 5 дни на седмицата са ми мета, общо взето. Структурата на програмата ми е високочастотна, като тук си мисля за напред може да направя някакви видеа, по едно видео да кажем на седмица или на 2 седмици, в което да ви информирам по-подробно на някои от тези теми, като може да направя по-конкретно, по-подробно видео за тренировките. Но на този етап тренирам високочастотно, като идеята ми е да тренирам мускулната група между 3 и 5, по-скоро 4 и 5 дори пъти на седмица. Така. Четвърта точка е мерки за прогрес. Как смятам да следя всичко това? Ами, за тези от вас, моите клиенти знаят как процедирам, но реално най-накрая аз ще използвам така наречения дневник, в който се въвеждаме доста променливи. Но основните за това как вървят нещата ще бъдат нашият силов прогрес, дали си поддържам силата или дори надграждам, като в моят случай смятам, че ще е възможно да надграждам, понеже съм бе назад съм от там, където ми е била силата преди, така че смятам, че няма да ми е проблем да връщам силата на този етап. Така, средно тегло на седмица, т.е. аз няма да си следя просто теглото, ще гледам и ще ми е важно средното тегло. Много хора си следят, нали, за да имаме средно тегло, трябва да следим теглото. Така че мисълта ми е, че теглото ми ден към ден не ми е важно, не ме интересува толкова какви числа показва. Важно ми е накрая средното на седмица колко се получава. За да имам точно средно тегло на седмица, на мен ми трябва 7 тегла през седмицата.
Така, и ще сравнявам вече седмица към седмица към какво се случва и ще гледам процент от теглото ми да пада на седмица. Това е идеята. Снимки на прогрес. Общо взето неделя е моя ден за прогрес. Като обаче вчера беше 1 март, петък и може и да го изместя да ми е в петък, понеже всъщност вчера май не се заснех като снимки, но си измерих с калипер и метър резултатите. Така че това ще го обмисля, но може и да се остане в неделя, просто съм започнал от петък след тая. Не е голяма работа. Но да, просто това са различни гледни точки на една и съща ситуация, на моята ситуация. Тегло, снимки, калипер и метър, като тя ги комбинирам. Ако имате само метър, съм по-скоро скептично настроен да се използва просто него. Възможно е, смисъл, не е проблем, но по-скоро двете работят, двете в комбинация работят по-добре. Защото едното има плюсове, другото има плюсове и така е, двете имат плюсове и минус, това иска да кажа. Пета точка, кардио и активност. На този етап не мисля да правя кардио, като обаче искам да бъда активен. За мен това е много важно. Тук съм писал 5-10 хиляди, 50 крачки на ден. Като в почивните дни ще гледам да бъдат близо до 10 хиляди, в тренировъчните дни по-скоро около 5 хиляди, понеже за да направя 10 хиляди крачки ще ми отнеме повече време, да кажем час и половина да вървя, докато в тренировъчен ден може би мога да се позволя около час. Така че 5-6 хиляди крачки поне на ден ще гледам да правя. И мисля, че общо взето е това. Сигурно има още какво друго да се каже, но не искам видеото да става дълго, стана 10 минути. Това е общо взето, това са основите на моят план. Като искам долу в коментарите да оставите своя въпрос, какво да кажем ви интересува, какво, върху какво да ви разкажа, как смятам да процедирам общо взето и по-подробно за напред. Мисля да ви покажа и тренировъчни дни, какви упражнения правя в момента, как прогресирам на тях, понеже сте задавали такива въпроси преди. Така че, това беше видеото от мен. Абонирайте се за канала, натиснете камбанката, последвайте ме в Instagram на IronCras и между другото, от Above the Rest, точно в момента, в този месец, април, близките две седмици, ще имат голяма разпродажба с около 30% отстъпка. Така че, ако искате да се закупите нещо на Above the Rest, сега е момента. Това беше от мен и ще се видим в следващото видео. Чао! It's the fucking purge, get what you deserve. Fuck what you done heard. It's the purge, get what you deserve. About to raise some devil.